И нашата идея, нашата мисия с всички тези предавания, които направихме, е да убедиме българите, че те могат да създават, че нашите възможности са изключително големи. Психотронна война някаква. Психотронна война, разбира се. Срещу нас. Нещо повече, не само срещу нас. Ако се вгледате в психологическите ефекти и техните материални последици, се оказва, че след подобна медийна психологическа атака, траяла достатъчно дълго, за да се фиксира, дори генетичните следи на това въздействие са обременителни. Въздействат не само върху нас, върху нашите деца, понякога даже върху неродените ни деца и внуци. Разбирате ли защо е толкова важно да започнем една освободителна война срещу информационното робство, в което сме вкарани, срещу психоекономическите оръжия за масово унищожение, които се експериментират върху нас. Днес е краят на сериала за потопа и изумителната цивилизация, която нашият народ създава още 7-8 хиляди години преди новата ера. Какво е заключението днес? Ние, наследниците на Божия народ, на първите, днес сме последни. Но защо и как така? Нашите предци откриват и могат всичко. Създават първата наука, първия език, първото корабоплаване. И в един момент от най-знаещи се превърнахме в най-неграмотните днес. Защо? Питате ли се защо нашите млади математици печелят всички състезания? Също важи за физиците. Просто когато говорим, че тук се е състояло откриването на свещената геометрия, на първата наука, тези неща не са случайни. И гените на този прекрасен народ продължават да носят паметта на основите, когато той е откривал още неизвестното за цялото човечество знание. Нещата са толкова противоречиви, че след мигове на величие обикновено следват и спадове. В момента сме в такава ситуация. Спад. Не просто спад. Психологическа война срещу българския народ и срещу българския фактор в рамките на този народ. Едно духовно изтребление, което започва с етническото прочистване, с икономически средства, което е в ход от много десетилетия. В резултат на което България се обезкръвява, напуска хубостта на България, ума на България търси да се реализира другаде. Стига се до положение срещу народа ни да се води едва ли не психотронна война, психологическа война с електронните медии, които вместо да утвърждават достоинството на този народ, да помагат срещу опитите той да бъде комплексиран, те обратно пригласят на внушения, които съвсем не са приятелски. Те хвалят всичко, с изключение на духовната енергия на този народ. Нито е честно, нито е красиво, нито ще го позволим. И в този смисъл един четвърт век, след като основахме екогласност, ти знаеш, Светослава, бяхме в тази битка от самото начало и бяхме първите. Четвърт век след това аз смятам, че е редно да започнем битката за екологията на ума. Да започнем от начало. За околното пространство. Да, и в този смисъл доста по-мъдро вече, без илюзиите от едно време. Без онази доста повърхностна романтика, която очакваше някой друг отдалече да помогне. Сега никой друг освен нас няма да помогне. Всяко човешко творение, преди да бъде създадено, първо се ражда в главата на някой, като идея. И Айфелата кула, и Бруклинския мост, и Китайската стена, всичко това първо някой го е видял в ума си. За да го види в ума си, той трябва да има убеждението, че може да го създаде.
Именно това липсва в българите сега. Просто повечето хора смятат, че ние не можем да направим нещо. Всъщност, всеки от нас може да го направи. И че е крайно време да се вземе в ръце и да почваме да създаваме, а не само да смятаме, че България е нещо като бананова република, че ние трябва да си вадиме хляба само от туризъм и от търговия. Това до никъде няма да ни докара. Една страна, за да почне да произвежда, да създава продукт, който е с конвертируем, т.е. който може да се харчи по цял свят, трябва да има кадри, които да са подготвени да създават нови технологии, да създават нови продукти, нови машини, които се ценят по целия свят. Особено в епохата на глобализацията, просто човек, за да може да просперира икономически, той трябва да е на световно ниво. Тоест трябва да може да създава продукт, който или само той може да го създава, или да е на такова ниво, което да надхвърля всичко останало, така че да може да върви по света. Това е начинът, по който може да се съземе българската икономика. Няма какво да се лъжеме. През хората. Да, през хората. И ще ви дам конкретни примери. Израел и Южна Корея инвестират 1/4 от брутния си вътрешен продукт за образование и наука. В България тази цифра е 2-3% максимум е била, когато иде, в момента даже е по-малка. Тоест България е на последно место, преди всичко по инвестиции в областта на образованието и в науката, което просто предсказва къде отиваме. Ние отиваме надолу непрекъснато, тъй като най-ценното нещо, което разполага България, това са нашите кадри. След като нашите кадри изчезват от страната преди да са се обучили още, ние не може да просперираме. За да почне България да се движи нагоре икономически, трябва първо държавата да вземе такива мерки, че тази страна да стане атрактивна за младите хора и обучението в България да стане атрактивно за тях, за да могат те да остават тук, да са убедени, че могат да създават нещо и че има среда, в която могат да създават нещо. Даже малцината хора, които смятат, че имат възможност да създават, смятат, че България няма среда. Тъй като тук се прави всичко, което да попречи на един млад човек да се развива. Практически всичко. Аз ви моля да обърнете внимание един наистина сензационен психологически експеримент, проведен от отговорни и високо компетентни хора. Става дума за един формат от бели мишки от едно и също котило, генетически идентични. Половината от тях биват занесени в една лаборатория и когато ги предоставят за изследване, което се състои в минаване през един лабиринт за определено време, тези, които носят мишките, казват: това са едни много тъпи мишки, пълни боклуци са и съм сигурен, че те няма да се справят добре с задачата да минат бързо през лабиринта. Другата половина от същото това котило, от същата малка популация, бива занесена в друга лаборатория и когато ги предават за същия този експеримент, предаващия казва: това са едни гениални мишки. Ние сме ги селектирали с особени усилия и ще видите как те за нула време ще минат по лабиринта. И когато се правят обективно тези два експеримента, се оказва, че мишките, на които е гласувано доверие от страна на доставащата ги организация, които са похвалени, че са гениални, всъщност много по-бързо се справят с задачата, отколкото заклеймените като тъпи мишки. Те не разбират човешки език, как са разбрали мишките. Това е парадокса именно. Затова говорим за информационното пространство и за неговото влияние върху реалните процеси, които стават. Да нас непрекъснато ни заклеймяват, че сме неспособни, както правилно казахте, че сме деморализирани, че от нас нищо не става.
Пак говоря за етническо прочистване с психо-икономически средства за масово поразяване. Кой го прави това? Направете един Кои са тези сили? И аз ще кажа нещата с точните им имена и съм дълбоко убеден, че тогава те ще звучат разбираемо за хората, а не като поредната сензация. Битката съм почнала отдавна. Помниш, Светослава, че аз имах дързостта да предложа създаването на Русинския комитет и на екогласност. Тогава нещата бяха чудовищно сложни, защото обединението лицемерие на тогавашния свят подкрепяше производството на химически бойни отровни вещества в Джурджу, за да бъдат те доставени по един или друг канал на кого? На Садам Хюсейн, който беше синята надежда на Запада в битката с Иран. Лицемерието не датира от днеска. Представете ли си какво се искаше тогава от шепа честни хора в България? Да застанат на страната на собствения си народ, да застанат на страната на тези обгазявани с хлор млади хора, деца и старци от руси, които нямаха дори правото да се изселят. Бяха закрепостени към обречения град. Тогава волята на хора, които бяха решили да не се делят от народа си, да направят нещичко за него, даде резултат. Мисля, че сега, след като имаме тренинг от 25 години, надежди, разочарования, след като сме калени от много недовършени битки, мисля, че е време да започнем отново. Битката за екологията на ума и на духа на България. Мисля, че е време. И знаете, че ще успеем. Просто го говоря с усещане, което може би прилича на фанатизъм, но всъщност е умението да печелиш обречени битки. Така че тук се иска, ако щете, и чудо. Но знаете, че Господ е българин, макар и под прикритие. Знаете, че всъщност ние сме народът на Господа. Не господстващия народ, а народа на Господа. Между другото, този наш Бог от памти века не е бил господар и не е искал неговите хора да са роби. Българите никога не са поддържали робовладението. Напротив, както с доцент Шопов открихме в прекрасната книга на професор Хилпрехт в Вавилонската експедиция на университета в Пенсилвания, когато става дума за първите клинописни такива сведения, включително и за потоп. Ние стигнахме до обяснението, че именно защото са унищожили робовладението през средата на трето хилядолетие, те са толкова мразени от историците, които винаги са били на страната на империите. В какво се превърнахме ние, българите? В древността златото за нас не е само финансова ценност. То означава знания, магия, път към природата и боговете. Днес златото за нас е само пари. Ще ни потопи ли потопът на покварата? Но дали някой не ни е урочасал? Защо величието на българите се срина през вековете на крах? И накрая, ще изчезне ли България от глобуса? Глобализацията в този втори смисъл, който е деструктивен за културната идентичност на много народи, направи своето на много други места по света. В нашия случай обаче те не знаят с кого си имат работа. Тук става дума за едно тренирано през хилядолетията хайдушко отношение към всяка една империя. В крайна сметка, всяка империя, която се захване с нас, така или иначе отшумява в историята, но в случая става дума и за нещо друго. Ние бяхме първите, които се възпротивихме, възстанахме срещу планът Ранд-Ът. Помните тогава? Имаше един такъв пиратски план за бастисването на тази икономика и превръщането на страната ни едва ли не в
дестинация за То се забавление. реализира, този план се реализира де За факто. съжаление, да, с помощта на някои сегашни политици, по-скоро на политици, които вече ги няма сред нас. И в това аз виждам панорамността на провидението, но истината е, че ние не сме завършили нашата битка за оцеляване. Ние не сме завършили нашия път към спасителния бряг. Брод, търсим го в момента. Успоредно с това, закалката от всички тези неблагоприятни, бих казал, жестоки удари на историческата реалност, ни кара да форматираме себе си по-новому и тогава, когато смятат, че ние всички вече се готвим да си отидем от тази историческа сцена, тогава започва прераждането на бал горите. То вече е започнало. И аз ви благодаря за това, че с проницателност и с смелост, която не е характерна за много други наши колеги, вие не се колебаете да поставите въпроса как ще спасяваме духовността на този народ, самосъзнанието му, самочувствието му. Защото този народ е дал от себе си и Спартак. От тази свещена земя е тръгнал към Рим, за да го унищожи и Аларих, вожда на визиготите. Обърнете внимание, визиготи, не просто вестготи, както после ги интерпретира. Визи, това е тракийски етноним. От тук са тръгнали много велики духовни движения, като това на богомилите, например. И за тях знаем толкова малко. Всъщност дори прочуто въстание на Асен и Петър, за което казваме, че е избухнало в Търново, то всъщност е почнало с победата на богомилска армия при Дръстър над византийците. И оттам до Търново са преследвали ромеите и тогава вече в Търновград са обявили победата на това въстание. През вековете богомилството също е било репресирано и продължава да е неглижирано най-малкото, но кой друг в онези мрачни времена е имал доблестта да каже, че жената и мъжът са равнопоставени пред Бога и като интелект, и като социално положение, и като мисия в обществото. Кой друг е казал, че човек не е раб на Бога и е в друго отношение с онази висша енергийна, нравствена, ако щеше космическа реалност. И не случайно то стига през Катари, Албигойци, стига до Южна Франция и срещу него папа Инокентий III, големия противник на Калуян, организира най-жестокия кръстоносен поход, потопявайки в кръв цяла Южна Франция. Духовните приноси на нашия народ са толкова големи, че неуместно ние самите да се хвалим с това. Но от друга страна, срещу нас се изливат такива реки от манипулация, такива клевети, че е редно да напомним някои неща от не толкова далечното минало. Няма в историята, уважаеми зрители, такъв пример на благородство на победител, цар Йоан Асен II, който пленява 30 000 ромейски войници. И не ги ослепява, както е направил век преди това Василий II, с 10 000 пленени българи. Напротив, пуска ги да си върват по родните места и дава на всеки от тях по медна монета, за да не умре от глад по пътя си обратно към родното място. Няма такъв пример в историята. По същото време, когато Иван Асен прави тази благородна постъпка, черният принц след победата си при Кресис заповядва да бъдат изклани като агнета 4000 елитни френски рицари с вързани ръце, като пленници да бъдат изклани. Виждате ли за каква пропаст между ценностите става дума и колко обидно, че сега наследниците на тази благородна нация трябва да се борят за оцеляването на своята народност, за оцеляване на самоуважението и уважението на техните деца към това, което е било в миналото. Всички тези хора, които заминават сега, трябва да заминат от тук с светлото чувство, че са представители на нещо стойностно,
че не са случайни, че не са дърво без корен и че са добре дошли и желани тук обратно, когато намерят за добре. Смятам, че психологическата битка предхожда успеха в икономическото свестяване. Информационното общество изисква здрава информационна среда, а у нас болестта почва от информационното пространство, което е затлачено, замърсено с отрови. Моля, приемете нашите поздравления, защото серията филми, които направихте, са противоотрова срещу тази лееща се, бълбукаща в мръсно-зелено отрова, която се носи в медийното пространство. Вие имате все още предизвикателства. Продължете в този дух. Доцент Шопов, съгласен ли сте с това, че големите политически сили, да го кажем, от изток и от запад, се стремят към това България да бъде унищожена? Значи аз по-скоро съм дълбоко убеден, че самите български политици се стремат към това, а не външно. Аз смятам, че проблема е вътрешен. Но защо го правят? Вижте, те се интересуват само от техния личен интерес. Той излиза, че ние сами си правиме цялата конспирация. Да. Те не се интересуват от това България да просперира, още по-малко българите да просперират, нито пък се интересуват от това имиджа на България да е по-добър. Те се интересуват само от това колко пари ще могат да гушнат и какви имоти и така нататък, докато са на власт. Погледнете назаде смяната на политическите сили и ще видите, че всички са в много белези едни и същи като поведение. Независимо дали са сини, червени, зелени или каквито и да са там други. Това означава, че ние сами се унищожаваме. Това е сигурно. Значи аз съм дълбоко убеден, че това е така. Как може фактически да се излезе от това положение, след като ние сами трябва да се смени политическата система и да се намерят механизми, по които да влезат в управлението на държавата хора, които са чисти, в смисъл, че които милеят за България наистина, които ги боли от това, че кадърните ни, учените ни хора напускат България и че не се връщат. Това, че всичко потъва постепенно. Просто самото съзнание на политиците... Като Атлантида. Да, точно така. Самото съзнание на политиците това нещо го няма. Ние в момента, според мен, много приличаме на късния Рим, преди да се разпадне Римската империя. Когато самата империя започва да се разпада заради покварата, която цари вътре. В съвременното общество има само един, за съжаление, ценностен императив – парите. В това общество няма място за обективния дух, както би казал един титан на мисълта, като Хегел, например. Пазара е изместил духа. Има и нещо положително в това, че сме подложени на шмиргане на такова зверско въздействие върху нашата колективна психика, върху нашия колективен аз, върху образа на народа, с който се отъждествяваме. Ние се закаляваме. Ние черпим от това хъс, спортна злоба. Така че тези, които евентуално планират такива ефекти, просто не знаят с какво си имат работа.